Яко ли? Яко е! Доколкото знам от вашите видеа, трябва да си купа под ми е кеф, в смисъл в моят бюджет, като набера мана точки 1000. Ба, те чудеса. В момента имаме PlayStation 3, DualShock ги 4. печеля, 100%. 100%. Един мой съученик. Чакайте прекъсно да не говорите за PlayStation 5, къде е спечелен това момче. Да. Еми, не, значи то отдолу във видеото даже пише, че е нагласено. А за тези Magic честовете, какво се прави за тях? За Magic честовете? Да. Епика е за PlayStation 5. Вътре имаш гарантирана една игра, не. Чакай, приятел. Той не идва с съндъка. Взимаш съдържанието отвътре. Искаш ли го? Да. Добре, Момчета, елате тук. Мале, какво ли ще има? Не барай, това е легендарен момент в живота ми. Яко ли? Яко е! Това е чарджинг станция за PlayStation, да си зарежеш джойстиците. Нали обичаш коли? Нали искаш коли? Хайчи! Симавей, Assassin's Creed. Ето, надо да си брънкам. Ето, че и за джойстика, нали искаш много гумички. Опа, нас стикерче на 50 цент. Това си заслужа парите, бе. Имам